Господин Димов беше победител в регионалното дерби. Коментар ви за мача. Дерби, това е. Тук това се очаква. Аз поздравявам отбора на Поморие, отбора на Несебър, отбора на Созопол, отбора на Нефтохимик. Няма. Те с отбори играят, запомнете го, за честта си. И когато се играе един срещу друг, няма матч, в който да се каже интереса за единия, за другия и така нататък. Това се очаква от нас. Ние сме сериозни хора и стана един матч, който двуостър, матч, в който и двата отбора играха, и двата отбора си имаха моментите. И поздравявам отбора, защото особено второто полувреме наложи своя характер и успяхме да спечелиме точка, която не толкова е спечелена, колкото по принцип това е реалният резултат. Въпреки, че останахме с 10 човека, реагирахме и браво на моите футболисти за реакцията, която показаха, особено след червения картон. Това искам от тях, защото още преди матча те с Созопол са изпадащи. Запомнете, не. Созопол няма да изпадне. Созопол до година ще играе в втора лига. Вярвахте ли след като останахте с 10 души, че може да изравните? Тези футболисти, които сме ги взели, направихме една огромна промяна в този отбор и независимо какъв ще изхода от шампионата, този отбор с тези момчета работим за бъдещето. Днеска имаше само двама човека, които бяха от отбора през първия полусезон. Имахме 9 нови футболиста. Разбирате, че все още липсват някои елементи, някои детайли, върху които работихме страшно много по време на подготовката. И заради именно това, до някъде в първите минути, не вляхме добре в двубоя. Но оттам нататък показахме характери. Аз мисля, че както се подготвяме, както работиме, нещата ще дойдат на мястото си. Едната точка сама по себе си едва ли ще ви помогне кой знае колко в битката за оцеляване, но начинът по който я постигнахте, най-вече психологически, как ще се отрази на отбора? Това ме радва. Това ме радва. Казал съм им да не мислят за точки. Ма не ме интересува колко точки ще спечелиме, въпреки че да, математика е. Имаме малък брой точки, всяка точка плюс ни не стига. Ние винаги играем за трите точки, защото само с трите точки ще се спасиме. Но, казал съм, да не мислиме за точки, да мислиме за начина, по който играем, да радваме нашите си фенове, да се радват те от спечелената точка или три, нас да зарадват. Но най-важно е да накрая, като излезем от мача, всички да сме доволни. Днеска сме доволни от самото раздаване, самата реакция като мъже в този двубой. На този тежък терен, това време, виждате го какво е, се играе един, смея да твърда, не толкова добър футбол, но футбол, който показа характера на двата отбора. Аз пожелавам, защото моето мнение е, че Поморие и Созопол трябва да играят във втора лига. Там не е мястото. Другите отбори, има отбори, които не заслужават да са във втора лига. Но морските отбори няма един, който да влиза в някакви схеми, някакви такива неща, защото се говорят страшни простоти за следващия сезон.